За новата парламентарна конфигурация в търсене на нови депутати в подкрепа на управлението и игра с кворума. А подкрепата става все по-нужна. ГЕРБ обявиха, че внасят вот на недоверие. Започваме. Премиерът няма да внесе оставките на четиримата министри, докато не се осигури мнозинство в парламента. И сега се надявам, че в съвсем скоро време, успявайки да вземем 12 депутати като допълнителна подкрепа към правителството, нещата ще се отпушат. Има риск да се провали разследването на катастрофата край гара Орешец, предупреждават премиера от националното следствие. Какъв е проблемът с доказателствата? Европейският съюз удължава действието на дигиталния COVID-сертификат до края на юни 2023 година. За две години пандемия видяхме, че ситуацията може да се промени много бързо. Започва централната емисия по света и у нас. Добър вечер, аз съм Аделина Радева. Аз съм Даниел Чипев, здравейте. Петте заявления за напускане на групата на Има такъв народ вече са подадени. Така пет бивши депутати на Слави Трифонов и един бивш министър от неговата квота вече са готови да подкрепят управляващите. От Продължаваме промяната се надяват, че скоро ще намерят нужните им още 6 или 7 гласа, за да се осигурят мнозинство в парламента. А това е необходимо, за да придвижат напред кадровите промени в правителството. Важни за управляващите са още две гласувания в парламента на актуализацията на бюджета тази седмица и на промените за антикорупционната комисия. И за да се преодолеят още едно препятствие, ГЕРБ обявиха тази вечер, че ще внесат вот на недоверие. В същото време от Възраждане казаха, че няма да се регистрират по време на парламентарното заседание, защото осигуряването на кворум е задължение на мнозинството. Все пак Костадин Костадинов отсече, Възраждане не се продава. И сега към политически отзвук от вчерашните обвинения между бившите коалиционни партньори. Продължаваме промяната и Има такъв народ. Във Велико Търново премиерът Кирил Петков заяви, че най-важното в момента е да има 121 депутати без зависимости. Той призова депутатите да мислят държавнически, защото според него най-лошият сценарий е отиване на предсрочни избори. Ако България влезе в поредица от избори, би било пагубно, заяви премиера. Най-важното нещо, което всички ние сме се фокусирали, е да имаме 121 депутата, които никой от тях да няма зависимости, а никой от тях да не спира реформата в съдебната система, никой да не спира промяната в антикорупционната комисия, да можем да приемем бюджета. Според него, въпреки трусовете, правителството е стабилно и призова да се прави разлика между ръководството на Има такъв народ и депутатите от групата. Имахме една наистина почти като ръчна спирачка от страна на ръководството на Има такъв народ, защото вече разделям ръководството на Има такъв народ и неговите депутати и неговите последователи. И сега се надявам, че в съвсем скоро време, успявайки да вземем 12 депутати като допълнителна подкрепа към правителството, нещата ще се отпушат и ще движим много по-добре. Да, движим изцяло с идеята, че това правителство е стабилно. Той заяви, че ще предложи нови министри на мястото на подалите оставка, когато осигури парламентарно мнозинство. Чрез него ще стане възможна и правосъдната реформа, ще се отпушат и инфраструктурните проекти. Петков предупреди, че предсрочните избори ще хвърлят държавата в хаос. Ако нямаме 22 закона приети до края на годината, губиме и спираме 12 милиарда в европейски средства за българската икономика. Актуализацията на пенсиите не се случва. Това е невероятен удар върху най-бедните пенсионери в този момент. Младите семейства не получават допълнителни облекчения данъчни. Горивата продължават да са на тези високи цени. Той отхвърли обвиненията на Има такъв народ, че води задкулисни разговори с техни депутати. Самото начало, преди да говорим с който и да било,
Аз излязох ясно пред цялото общество и казах, сега ще търсим 12 независими депутата. Така че няма нищо задкулисно, няма никакви уговорки. Аз ще продължа да говоря, и сега го казвам съвсем ясно, с всеки, и съм сигурен, че ще срещнем още хора и още съмишленици. По повод изявлението на Слави Трифонов, че ще го съди заедно с Асен Василев заради вчерашните им изказвания, премиерът отговори лаконично. Всеки има права в тази държава да си ги употребява. В Трявна Петков заяви, че правителството е атакувано от три посоки. Сивият сектор, който си има политически лобита, от енергийни групировки и от Кремъл. Много хора от сивия сектор и от тъмния сектор в момента губят големи средства и съм сигурен, че биха се радвали, ако имат влияние през някои от политическите сили, да това правителство да го няма. Руската държава и техните хора съм сигурен, че в момента биха се радвали някое друго правителство да видят, така че събираме много врагове. По повод публикуваните в някои сайтове снимки, премиерът отговори така. Това, което се вижда в момента, е безпрецедентна атака. Използва се всякакви черни, жълти, кафяви методи, но няма да ни спрат. Коментира и газовите доставки. Той съобщи, че през юли ще бъде готов интерконектора с Гърция, по който ще тече азерски газ. Аз смятам да отида и до Баку в тази седмица за една вечер, да потвърдиме там и количествата, но ще имаме 1 милиард кубични метра, които ще потекат съвсем скоро време. Очаквам между юли и август реално този 1 милиард кубични метра да влезе в България на цена, която е с пъти по-ниска от пазарната в този момент. Във Велико Търново Петков разговаря с 10-годишната Александър Стефанова, която преди време му написа писмо. Днес тя му каза, че иска да стане министър-председател. И така, управляващите от вече тройната коалиция са оптимистично настроени, че мнозинство в парламента ще се постигне. Въпреки, че все още не им достигат 7 депутати, очакванията се, че те ще дойдат отново от групата на Има такъв народ. Да видим сега какво показва обаче политическата математика. Милена Кирова е при нас. Добър вечер. Добър вечер. Точно това ще направим сега. Ще посмятаме. В време на политическа нестабилност, буквално всеки ден калкулаторът се занулява и сметките започват от начало. Управляващите се опитват да убеждават и увещават. Парламентарната аритметика към днешна дата показва, че вече тройната коалиция разполага с 114 гласа в парламента, 67 от Продължаваме промяната, 26 от БСП, 16 от Демократична България и петимата отцепили се от Има такъв народ. Днес те са подали заявления в деловодството на парламента, че напускат своята група и така на практика стават независими. Най-вероятно те ще заемат последните редове в пленарната зала. 7 гласа подкрепа обаче още не достигат. Според експерти е възможна игра с кворума. При отсъствието на народни представители тези 7 гласа може да се компенсират, тъй като според правилника на парламента едно предложение се смята за прието, ако за него са гласували повече от половината, забележете, от присъстващите народни представители. Кой с кого и кой против кого? Вижте в репортажа. В управленското уравнение за седмица формулата се промени и продължава да се променя в търсене на подкрепа за мнозинство. 12 депутати не достигаха. След разцеплението на Има такъв народ е осигурена подкрепа от петима. 7 още не достигат. От Продължаваме промяната са оптимисти. Имаме призив към всички народни представители, които искат да бъдат на страната на промяната, които искат в битката за България да застанат на страната, която се бори с корупцията, която иска българите да се чувстват европейци. И все пак от кого очаквате подкреп? Най-нормалното е да дойде от народните представители от Има такъв народ. Защо? Защото в миналия парламент те бяха първа политическа сила и много хора повярваха и очакват от тях да донесат промяна. Тази промяна може да стане, като се присъединят към мнозинството, което в момента се намира в Народното събрание, между Продължаваме промяната, БСП и Демократична България. Вицепремиерът Борислав Сандов смята, че вътрешни рокади в рамките на това правителство са възможни, но е на мнение, че по-важното е кабинетът в този му вид да събере по-широка подкрепа за необходимите реформи и да се сложи определен срок за действия. За мен ключово важно е, поне до приключване на войната, ние да имаме стабилно правителство и най-вече работещ парламент. Ние няма да търсим индивидуално тези хора. Ние сме отправили общ апел
към всички депутати на Има такъв народ, да се обърнат към своите избиратели, да видят какво са обещали в своите програми и да подходят отговорно към държавата. Това, което Демократична България отстоява вече трети парламент, е, че управлението е възможно само ако има ясно мнозинство. А взаимните атаки след разцеплението на Има такъв народ не спират. Независим депутат от вчера, Георги Георгиев обвини в ефира на БНТ регионалния министър в оставка Гроздан Караджов в задкулисни действия и договорки. Има договаряния за комисионни. Комисионната не е нещо, което получаваше ни пари в сака или в чекмеджето или килчетата, както беха на снимките. Комисионните в момента са под формата на банкови преводи, под формата на договори между фирми, подизпълнители на подизпълнители, преводи в офшорни сметки. Според Георгиев, хора от ръководството на МРРБ са свързани с кръга Делта Хил. Гроздан Караджов отхвърли тези твърдения. Нито една обществена поръчка не сме успяли да проведем през тези 6 месеца. През тази година няма нито една обществена поръчка, която да сме провели. И това ви се подписвам. Има пуснати обществени поръчки за новите ТРП-та, за нови основни ремонти, за ново проектиране, но всичките са в обжалване. През цялото време имам усещането, че мафията е пробила много жестоко промяната. И кога за последно сте говорил с Слави Трифонов? Кога сте го виждал за последно? Няколко минути по телефона, иначе съм го виждал преди 2 седмици, 3 седмици. Какво сме си казали? Няма как да ви разказвам какво си казвам с хората по телефона. За БСП в момента цел номер 1 е актуализацията на бюджета заради пенсионерите и младите семейства. Вярват, че подкрепа все пак ще се намери. Считам, че няма да има народен представител, който да не иска да изпълни тази клетва за нещо, което безспорно е в изключителна помощ на обществото. Аз мисля, че действително здравият разум и това, което е необходимо в момента за държавата и за хората, ще наделее над вътрешнополитическите интереси на една или друга формация. От Възраждане изненадващо обявиха, че няма да се регистрират в зала. Обясниха, че осигуряването на кворума е задължение на мнозинството. Да, но ако те все пак успеят да съберат кворум, тогава няма ли да осигурите мнозинство за взимане на решенията с по-нисък кворум? Не, защото ако те се в крайна сметка успеят по някакъв начин да съберат кворум, аз не виждам как ще стане обаче това. Трябва Има такъв народ или ГЕРБ или ДПС да им дадат необходимите гласове. Ако това нещо стане, в крайна сметка ние ще се регистрираме, ще участваме в гласуванията, точно за да не се получи така, че да имат нисък праг за взимане на решение. Възраждане не се продава. Зад политическата математика стоят депутатите и техните решения. Опозицията усложни ситуацията за оцеляването на управлението още повече. ГЕРБ обяви, че ще внесе вот на недоверие и поставя пред изпитание правителството на малцинството. Според ГЕРБ, провалът на правителството е комплексен. Ирина Цонева включваме сега с още за мотивите за този вот на недоверие, който предстои. Добър вечер, Ирина. Добър вечер. Да, точно така. Провалът е комплексен, няма секторни измерения и е такъв, че не може да се сравни с никакъв друг провал на правителство в цялата ни най-нова история. От множеството провали, според ГЕРБ, най-мащабен е този в публичните финанси и най-лошото според тях е, че хората ще го усещат и в следващата, и в последващата година. Изнудване, заплахи, подкрепа чрез пазарлъци, това е което се вижда на политическата схема през последните дни, каза Томислав Дончев. Грозните скандали по думите му правят управлението практически невъзможно. Затова и от ГЕРБ са на мнение, че трябва тази агония да бъде приключена. Начин за стабилизация на политическата система, така пък Тома Биков вижда внасянето на вота. Вижте още. На тази мъка трябва да се сложи край. На тази мъка трябва да се сложи край. Тя е мъка за всички. Мъка е за всички партньори. Мъка е за народните представители. В отчаяните ми опити да измислят аргумент, защо това правителство има право да съществува. Мъка е за министрите, най-голяма мъка е за министър-председателя. На кого ще разчитаме? Ние вярваме, че в това народно събрание има хора, които са господари на себе си и ще имат смелостта да застанат ясно на страната на народа. Цитат. Ще поканим на консултации
представителите на всички парламентарни групи, като започнем от най-малката парламентарна група. Ще водим разговорите в българският парламент. Не в мола, не в лаборатории, не в апартаменти. Томислав Дончев коментира още, че не вижда никаква политическа логика в това опозицията да подкрепи бюджета. Каза, че са абсолютно неверни и тиражираните информации в някои медии, че част от депутатите на ГЕРБ ще подкрепят отпадането на ветото над Република Северна Македония. А Ирина Цонева, да, към уравнението се прибавя и един вот на недоверие сега. Как турбуленциите във властта и политическата криза, която предизвикват, се отразиха на обществените нагласи? Според проучване на Alpha Research, обществото е разделено по въпроса дали е възможно да се състави друго правителство в този парламент. И другият важен въпрос е как обществото възприема напускането на Има такъв народ на управляващата коалиция. Данните от социологическото проучване ще научим сега от Добрина Чешмеджиева. Добър вечер. Добър вечер. Точно както казахте, в референдум днес ще видим първи реакции на обществото за случващото се в управляващата коалиция. Според данните, 38% не одобряват напускането на Има такъв народ, 33% го подкрепят, а малко над 28% смятат, че има място за компромис. Най-голяма очаквано е подкрепата от симпатизантите на ИТН. 88% застават за това тяхно решение. Привържениците на останалите три партии в коалицията реагират негативно. Като най-силно това е изразено при Продължаваме промяната, 79% не подкрепят решението на ИТН. В БСП това са 60%, а в Демократична България малко под половината, 47%. По около 40% от избирателите на ГЕРБ, ДПС и Възраждане са на мнение, че е необходимо да се сложи край на настоящото правителство, както видяхме и в реакциите преди малко при вас. Очакват ли хората избори и какви оценки пишат на партиите в парламента? Данните от допитването и коментарите на Боряна Димитрова, Милен Любенов, Светослав Малинов, Любомир Стефанов и Димитър Ганев ще видите в референдум, който започва в 21. Да, още данни в от Alpha Research специално за предаването референдум тази вечер. И сега развитието по един скандал, който също е свързан с промените в кабинета и раздора в коалицията. Депутати от Антикорупционната комисия в парламента поискаха МВР да съдейства Пламен Мулов да дойде в комисията, за да отговори на въпросите им. Предлаган ли е подкуп на настоящия директор на агенцията по храните Христо Даскалов? Днес Мулов не се яви на планираното изслушване в комисията. Името на Мулов, който е бивш директор на агенцията по храните, а сега е ректор на университета по хранителни технологии в Пловдив, излезе от запис, направен от Христо Даскалов. Мулов лобира в интерес на частна фирма, която доскоро извършваше контрола на храните на капитан Андреево. В комисията днес стана ясно, че Мулов не отговаря на телефоните си, нито на изпратената покана за изслушване на личния и служебния му мейл. Той бил в отпуск от вчера до края на юни. Господин Мулов не желая да се яви по една или друга причина. Изискахме документи от съответния университет, като ги помолихме да ни покажат съответната молба за отпуск и часа на входиране в съответната деловодна система, тъй като получихме информация, че може би същия ден господин Мулов е възможно да е бил в университета, при което получихме един документ, аз за пръв път виждам в официална молба за отпуска, написан час, кога е подарена тази молба. В края на комисията се обединихме около важността на изслушването на професор Мулов, така че ще търсим съдействие на всички държавни институции, за да стигне поканата за изслушване до професор Мулов. Антикорупционният фонд изпраща случая с записа за предлагане на подкуп на шефа на агенцията по храните в службата на европейските делегирани прокурори в България. И още по тази тема, германски митничари ще помагат на България за решаване на проблема на граничния пункт капитан Андреево. Това стана ясно след срещата на вице-премиера Асен Василев с германски му колега Кристиан Лиднер. Също така Василев още веднъж призова депутатите да подкрепят актуализацията на държавния бюджет. За опасности покрай приемането на бюджета обаче сигнализира управителят на БНБ Димитър Радев. Споразумението между България и Германия за капитан Андреево има за цел да направи границата възможно най-защитена, обяви българския вицепремиер. Това е външна граница на Европейския съюз и ние заедно с немските колеги обследваме възможност как да направим контрола на тази граница
максимално най-сигурен. Германският финансов министър каза, че Берлин има какво да научи от София. Поздравяваме България за стабилността на държавните финанси, което е вдъхновение за нас и също така по отношение на външния дълг. Изключително впечатляващо е постигнатото от България. По отношение на финансовата стабилност можем само да се учим от българския опит. Междувременно обаче нови критики срещу актуализацията на държавния бюджет дойдоха от управителя на БНБ Димитър Радев в негово изказване. От позицията на БНБ и с оглед целите за овладяване на инфлацията, много е важно страната да не поема значителни допълнителни постоянни разходи, срещу които не стоят постоянни приходи. Има две групи от рискове, свързани с подобен подход. Опасност от инфлационна спирала и необходимост от болезнени фискални корекции в недалечно бъдеще, независимо дали това ще стане по линия на приходите, т.е. чрез увеличение на данъците или чрез урязване на разходите. Радев предупреди, че предстои ново увеличение на лихвите в Европейския съюз, като вече няма да има отрицателни. Той също така призова политиците да не пречат на бъдещото присъединяване на България към еврозоната. Силно се надявам, че политическият процес при цялата му неопределеност и несигурност в крайна сметка ще подкрепи, а няма да блокира цялостния напредък на присъединяване към еврозоната. Финансовият министър защити актуализацията на бюджета и даде за пример, че миналата година при изчерпан почти парламент е била приета подобна актуализация. Силно вярвам, че в българския парламент има достатъчно отговорни депутати, за да се приеме актуализация на бюджета, която е разумна и която работи в полза на българските граждани. Василев обясни, че предстои изключването на дългосрочен договор за доставка на природен газ на регионално ниво. В момента се работи по общ договор между Гърция, България, Румъния и потенциално Украина за общо количество над 10 милиарда кубически метра газ. България се нуждае от близо 2 милиарда и 500 милиона кубични метра газ годишно. Има риск да се провали разследването за катастрофата на прелеза край гара Орешец. Затова предупреждава в писмо до премиера шефът на националното следствие Борислав Сарафов. Спомняте си, влак и камион се сблъскаха и загинаха двамата машинисти и шофьорът на камиона. Притесненията на следствието според писмото са неправомерни действия от страна на Бойчо Скрубански, заместник-председател на Националния борд за разследване на происшествия в транспорта. Иво Никодимов работи днес по тази тема. От него ще научим сега подробностите. Иво, какъв всъщност е риска да се провали това разследване и може ли наистина да се провали? Добър вечер. Да припомним, че катастрофата стана преди седмица, на 7 юни. Както и ти каза, влак блъсна товарен вагон на прелез в района на гара Орешец и загиналите са трима. Според закона, при подобни происшествия, когато загиналите са повече от един, единствено следователи от националното следствие имат право да събират доказателства, които да бъдат годни за представяне пред съд. В закона строго е описан както реда, по който се събират тези доказателства, така и как се съхраняват и кой има достъп до тях, като целта е да се гарантира в най-висока степен, че те няма да бъдат манипулирани. В конкретния случай за катастрофата е уведомен първо националния борд, а когато е установено, че има трима загинали, е информирано и националното следствие. Така, когато следователите отиват на място, се оказва, че служители на борда вече са иззели доказателства, а те нямат такива права. Потърсихме мнението на визирания в писмото заместник-председател на борда Бойчо Скрубански. Той отказа да коментира писмото, но каза, че всички документи били предоставени на екипа от следователи. При разследването на влакови катастрофи едно от основните доказателства, което има ключово значение, е скоростомерната лента на локомотива. От информацията и може да се разбере в кой участък с каква скорост се е движил влака и най-важното, дали непосредствено преди удара се е движил с предвидената за участъка скорост, дали тя е била постоянна, намаляваща или ускоряваща. Скоростомерната лента на локомотива обаче е била иззета от представители на борда преди пристигането на следователите. На място са били представители на бюрото. Въпросът е, че трябва да бъде запазено место происшествието, разбира се, задължение на органите на Министерството на вътрешните работи. В случая те са били на лице. Не следва да бъдат, как да кажа, не може да има конкуренция между правомощията на бюрото по разследване и тези на колегите следователи, тъй като доколкото
Разбрах, възникнало известно напрежение. Необходимо е с първото действие по разследването, което е и поставило началото на досъдебното производство, именно оглед на место происшествие, да бъдат описани и да бъдат иззети веществени доказателства, които трябва да бъдат иззети за нуждите на наказателното производство. От писмото на Борислав Сарафов до премиера Кирил Петков става ясно, че не за първи път служители на борда иземват доказателства вместо следователите. А в случая иззетите доказателства не са предоставени на националното следствие. Няма да се допусне, разбира се, и в конкретното производство, да се позволи на некомпетентни органи да, така, да имат достъп, най-общо казано, защото те по смисъла на наказателно-процесуалния кодекс няма как да го изземат. За да изяснят причините за катастрофата, разследващите внимателно изследват и състоянието на сигналната система на прелеза. По три експертизи вече се работи, предстои да бъдат назначени още 4. Редица нарушения в обществените поръчки в затворите у нас. Това е заключението на доклада на държавните ревизори, представен от правосъдния министър Надежда Йорданова. Проверките са обхванали общо 21 обществени поръчки от 2020 година до началото на 2021. Всички нарушения в скандалните договори ще бъдат предадени на прокуратурата, обявиха още от правосъдното министерство. Още от Кристиян Гаров. Сред най-скандалните договори са тези за дезинсекция и доставка на храна в местата за лишаване от свобода. И двете обществени поръчки са спечелени от фирми, предложили най-високите оферти. В първия случай за борба с вредителите са платени 1 500 000 лева. Платени са изпълнени работи, които предполагат 8108 квадратни метра да бъдат обработени от един човек за един час. Това е физически невъзможно. Като друг фрапантен пример беше посочен договорът за доставка на храна. Там стойността е 55 милиона лева с ДДС, а срокът за изпълнение е максималният по закон – 5 години. Така са заложени условията в обществената поръчка, че ценообразуването е по начин, който е с надценка над средните цени на САПИ. Условията са направени така, че много трудно може да бъде прекратен този договор. Килограм кашкавал струва 23 лева. Или едно олио струва литър над 5 лева. Ние ще сезираме прокуратурата. От фирмата отговориха, че цените не се определят от дружеството, а от държавно предприятие към Земеделското министерство. Посочват, че не се притесняват от проверки. При предишни е установявано, че всичко е по закон. Нарушения са открити още в обществени поръчки за работно облекло, закупуване на климатици и ремонта на ареста в Благоевград. Според правосъдния министър всичко е ставало със съгласието на един от двамата заместник директори в главна дирекция изпълнение на наказанията. Не е правен анализ защо се стига до тези практики. По всички държави означава две неща – индикатор за корупция, индикатор за измама. Спрямо въпросния заместник директор предстои да се образува дисциплинарно производство. Екстремното време създава нови проблеми, а и продължаваме да броим щетите на това, което стана през уикенда. Но първо към силната буря, която се разрази този следобед в Бургас. За щетите от пороя ще ни каже сега Давид Сукнаров. Добър вечер. Добър вечер. Дъждът, който премина в градушка, започна малко след 17 часа днес. Стихията прекърши множество дървета, главно в бургаският комплекс Изгрев и в района на Морската градина, където се намираме в момента. Има пострадали автомобили, чието стъкла са изпочупени. Екипи на пожарната патрулират из града, за да разчистват клоните по пътните участъци, които затрудняват движението, а именно пътищата заради дъжд на места се превърнаха буквално в реки. Имаше закъсали автомобили, частични наводнения. От областна управа обясниха, че заради проблеми в електрически стълб в квартал Долно Езерово, няколко домакинства за кратко са останали без ток. От полицията съобщиха, че няма пострадали хора, няма и наводнени домове. Такава е ситуацията към момента. Дъждът продължава да вали, но в много по-малка сила.
Давид Сукнаров, за бедствието от този следобед в Бургас, градушката и силния дъжд са нанесли щети върху автомобили, върху дървета в морската градина. Продължаваме да следим тази ситуация. Сега към щетите от бедствията през уикенда. Точно така, да видим как се справят с щетите от пороите в засегнатите райони. Природата или човекът в крайна сметка са в основата на проблема, който не за първи път изправя пред невъзможност да решат проблема сами хората в Трявна, например. Днес там отиде премиерът Петков. Вижте още. В Трявна Кирил Петков се срещна с хората, които все още се опитват да отводнят мазетата си пълни с вода и да почистят наносите от кал, които са се натрупали пред домовете им. Пред премиера хората разказаха, че не за първи път се наводняват, а причината според тях е непочистеното дере, което минава под къщите им. Никога не е почисто. Никога. Оплаквали сме се, къде трябва съвета насам натам. Никой не връща внимание, е докъде го докарахме дерето вече. Трагично е. Мазата е пълна до тук с вода, над 1 метър. Двора ми до там вече с 2 педи вода. Това е конструкторска или някаква друга грешка. И най-вече настоявам да се разбие това дере, да се направи, да не страдам и аз, хората на среща и другите хора. След срещата си с пострадалите, премиерът Кирил Петков обеща помощ за почистването на проблемното дере и справянето с щетите. Тук си трябва систематична работа, така че първото нещо, което ще направя е мой съветник, инженер Барзов, ще бъде изпратен още тази седмица, да огледа заедно с кмета и областния управител в детайли доклада, а след това ще се приоритизират най-належащите от по-малко належащите неща и ще видим дали още веднага през комисията за бедствия и аварии ще може да се възстанови част от нещата, но наистина не е нормално на всеки дъжд тези хора да имат тези проблеми. Кирил Петков посети някои от по-малките населени места в община Трявна, които също са пострадали от пороя. И нещо важно за шофьорите, затвореният в събота проход Петрохан е вече отворен. В проблемният участък Бързия Гинци обаче автомобилите могат да се движат с ограничение от едва 30 км в час. Освен това е разрешено само за автомобили до 3,5 тона. А работата по възстановяването на насипа продължава до изпълнението на трайно проектно решение за неговото укрепване. Наред с това започва изкърпването на трасето по целия проход, почистване на канавките и на водостоците. Порой и хлад у нас, а в Европа вече настъпват големи жеги. Да, в Западна Европа настъпва най-горещата вълна от няколко десетилетия, регистрирана в периода непосредствено преди започването на астрономическото лято. Днес в Испания температурите стигнаха 43 градуса. Необичайните жеги се пренасят вече и в Южна Франция. Метеорологичните прогнози се оказаха безпощадно точни. Горещата вълна, започнала в Севиля през уикенда, обхвана големи части на Испания и температурите се покачват. Доста преди 21 юни, когато започва астрономическото лято, жителите на Мадрид се справят с 41 градусова жега. Прибирам се и ще пуснем климатика. Сега излязох малко да се раздвижа, но на обяд вече ще съм у дома. В испанската столица има много паркове, където хора и домашни любимци намират спасение от горещините. Но при тези условия упражняването на някои професии се оказва изпитание. За сега се справяме, през цялото време пием вода, но ще стане още по-горещо и следващия месец сигурно ще започваме работа в 8 часа сутринта и ще спираме към 3 часа след обяд. Необичайното за юни време се дължи на горещ въздух, който нахлува от Северна Африка. На места жегата се усеща и по-тежко, защото въздухът носи пясък от Сахара. Горещата вълна постепенно преминава и към съседна Франция, предупреждават метеоролозите. Очакваме гореща вълна в южната част на страната. Виждаме, че над Испания има горещ въздух. Очаква се зона с ниско атмосферно налягане на Тиберийския полуостров и този горещ въздух ще се пренесе над Южна Франция. От четвъртък до събота в Южна Франция се очакват температури до 38 градуса. Отиваме към Северна Македония сега, за да научим, че обвиненият за палежа на Български културен център в Битоля, Ламбе Алабаковски, вече е на свобода. След като беше задържан под стража, след това пуснат под домашен арест, днес наказателният съвет на Основния съд в Битоля прецени, че е достатъчна предпазна мярка и да му бъде отнет паспорта.
За БНТ говори вече бившият адвокат на Ламбел Абаковски, който каза, че причината за палежа на Български културен център в Северна Македония не е акт срещу България, а срещу името на центъра. Дефинитивно изрази каяние и жаление за това, що го направил, и кажа дека тоа никой път повече нема да го направи. Повече от сигурност. Значи тоа е негов личен акт. И голема глупост. В 111-я ден от войната в Украйна, изходът от битката за Донбас вероятно ще предопредели хода на целия конфликт. Такова мнение изразиха военни експерти, според които стратегията на Москва в четвъртия месец от офанзивата е започнала да дава по-добри резултати. Русия контролира над 90% от Донецка област и поне половината от Луганска. На фона на продължаващ денонощен обстрел, десетки хиляди мирни жители все още живеят в градовете близнаци Северодонецк и Лисичанск. Места, които президентът Зеленски обяви за мъртви градове. До преди два дни тук е имало къща. Било е домът на Максим. Днес от него няма и следа. А в двора има два гроба. Максим току-що е погребал майка си и доведения си баща. И двамата са били на по 65 години. Загиват от руски снаряд. Кого бомбардират? Кого? Тук няма войници. Защо ни обстрелват? Ние тут никого. Евгения е съседка на Максим. Станала е свидетел на всичко в деня, в който майка му е загинала. Тя е един от десетките хиляди местни жители, които не могат, а и не искат да напуснат дома си. Всички ни питат едно и също. Защо не напуснете града? И да отидем къде? Това е нашата земя. Тук сме родени. Тук е целият ни живот. Как очакват просто да си тръгнем? Лисичански и Северодонецк са от стратегическо значение. Ако те паднат, ако цялата Донбаска област премине в руски ръце, то пътят към Западна Украина за руските сили ще бъде открит. А Киев ще загуби значителна част от индустриалната си мощ. Тази нощ беше съборен и последния от трите моста, по които можеха да бъдат евакуирани жителите на Северодонецк. Сега в града не може да бъде доставена хуманитарна помощ. Почти невъзможно е и да бъде напуснат. Тук звукът от падащите снаряди вече дори не впечатлява местните хора. Няма ток, няма телекомуникации и вода. Редят се на дълги опашки, за да си налеят вода от пожарната, но могат да я ползват само за битови нужди, не и за пиене. С всеки изминал ден обстрела се засилва още и още. Който имаше къде да отиде, избяга. Не знам колко ще продължи този конфликт, но се моля да свърши час по-скоро. Останах сам, цялото ми семейство замина. Тук нямаме мобилни комуникации и дори не мога да им кажа, че съм жив. Украинските власти изразиха опасения, че в Северодонецк и Лисичанск може да се повтори сценарий от Мариупол и жителите да бъдат доведени до пълно изтощение и глад. В местния химически завод Азот са блокирани около 500 цивилни. По-рано днес Москва обяви, че утре от 5 сутринта местно време ще бъде отворен 12-часов коридор за евакуация на цивилните. Но има условие. Отбраняващите завода украински войници да се предадат. И още за зверствата на войната, нов масов гроб край Буча. Украинските власти са открили телата на 7 цивилни, които по думите им са измъчвани, а след това убити. Телата са открити на 10 км от Буча. Започнал е процес по идентифицирането им. Зелените COVID-сертификати ще важат още една година. Европейският съюз удължи действието им до края на юни 2023. Сертификатите, знаете, имаха за цел да улеснят свободното движение на хора по време на пандемията. Защо обаче сега се налага удължаването? Това обяснява кореспондентът ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Удължаването на действието на COVID-сертификата ще позволи на хората да го използват и след 30 юни тази година, когато беше крайният му срок. Над 1 милиард и 800 хиляди са издадените до сега сертификати в Европейския съюз. Нека бъда много ясен. Удължаването на действието не означава, че държавите членки са длъжни да проверяват сертификатите при пътуване. Днес ограниченията в повечето държави са премахнати почти изцяло, включително изискването за представяне на COVID-сертификат. Това е развитие, което приветстваме с оглед на настоящата епидемиологична ситуация и насърчаваме държавите да продължават по този начин. С удължаването на срока на действие на сертификата, Еврокомисията се презастрахова в случай, че в бъдеще се стигне до увеличаване на броя на заболелите от COVID или до нова вълна.
За 2 години пандемия видяхме, че ситуацията може да се промени много бързо и затова едно е ясно, че трябва да можем да реагираме бързо, ако това е необходимо. Идеята на сертификата беше и продължава да бъде осигуряването на свободно движение. Дигиталните COVID сертификати се използват във всички страни от Европейския съюз. QR-кодовете им съдържат информация за направени вакцинации или актуални тестове, а също и за възстановяване след COVID. COVID-сертификатът се използва извън Европейския съюз. 67 държави от целия свят са свързани с системата, а в бъдеще се очаква да се присъединят и нови страни. Действието на сертификата може да бъде прекратено и по-рано от края на юни до година. Връщаме се у нас с събитието на годината за всички седмокласници и десетокласници, които са близо 110 000 и днес се явиха на национално външно оценяване по български език и литература. Седмокласниците преразказваха разказа на Красимир Бачков «Талисман», а десетокласниците писаха резюме върху «Дърво без корен» на Николай Хайтов. За втора поредна година изпитът е 2 в 1. Доволни ли останаха учениците днес? Обобщението сега очакваме от Елиана Димитрова. Проследихме днешния изпит по български език и литература в столичното 32-ро училище. Какво ни казаха учениците? Според десетокласниците тестът е бил лесен, справили са се, но не трябва да има такъв изпит. Седмокласниците пък казаха, че не ги е затруднил преразказът върху творбата на Красимир Бачков «Талисманът». Нямало много подробности за запомнене. Днешният изпит премина под знака 2 в 1. Вижте още в репортажа. Вариант 1 от 2 възможни, по който да работят седмокласниците, беше изтеглен в Просветното министерство. Днес учениците решаваха тест от 25 въпроса и писаха преразказ върху «Талисманът» от името на неутрален разказвач. Темата на неизучавания разказ е как ученически оркестър събира пари за болно момиче. Разказът е писан специално за банката с произведения на Просветното министерство. Беше доста лесно. На пръв поглед текста беше дълъг, обаче като тръгне да се преразказва и е доста лесно. Доволна си? Ами да, доста съм доволна. Преразказа беше лесен, нямаше много трудни моменти за запомняне. Само 3 неща трябваше да се запиша като точки за опорни за преразказа и това беше. Очакваш ли висока оценка? Ами да, мисля, че ще е доста добре, бих казала даже на 65 точки. Колю Фичето пък е герой на текстовете за четене с разбиране и за редактиране на изпита на седмокласниците. Изисква се из 3-4 изречения да се обясни внушението на думи на Моканина от пожицата на Йовков. Колкото до притесненията на родителите дали до година тестовете вече ще включват няколко различни предмета, заместник министър Мария Гайдарова каза. Нямаме никакви данни към момента за промени, които са предвидени. Когато има такива, те ще бъдат извършени след необходимите консултации евентуално. За десетокласниците днес не беше теглен вариант, той е само един. Учениците решаваха тест от 23 въпроса за час и половина. Работили с 3 текста – научен, медиен и художествен. Една от задачите е теза по темата «Човекът и общуването», друга – да се напише резюме върху отказ от «Дърво без корен» на Хайтов. Накрая само малко не ни стигна времето, но като цяло се справихме и се надяваме на най-доброто като резултати. А трябва ли да го има този изпит? Ами, честно казано, според нас не. И мога само да кажа, че изпитите 7 и 12 клас имат много по-голяма важност. Повече бяха текстове за четене, текстове с разбиране, но беше лесно сравнително, да. Трябва ли да го има? Ами, не. Не. Националното външно оценяване след 10-ти клас се провежда за втора поредна година и има много противници. Чрез него десетокласниците от Обединените училища могат да продължат образованието си в 11-ти и 12-ти клас. Резултатите и от двата изпита ще бъдат готови до 28 юни. Изглежда децата са по-спокойни, отколкото родителите на тези изпити. Пожелаваме успех на децата. Да, и здрави нерви на техните родители. Така се разделяме. Спокойно вечер.